По-сигурно това. Pare festina Camera Na giangiun te živina Pare festina Camera Na giangiun te živina Camera Na giangiun te živina Малко да поставим на 5-10. Или музета малко по-лекичко се движи. По телефона ще трябва да... Добре, ела тук бързо да завачи с теб. Благословен Бог наш, всегда и непресно и во веки веков. Амин. Благословен си, Христе Боже наш, иже премудрил луци являй, низ пославим Духа Святаго, и те миловлей вселенную, человеко любче, слава Тебе. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабинята Ти Глория и да се отпечати кръста на единородния Твой Син в сърцето и помишленията й, за да отбяга суетата на света, всеки лош замисъл на врага да следва Твоите повеления. И дай, Господи, не отрича остане свято име върху нея, като бъде съединена в подобно време със светата Ти църква и усъвършенствана чрез страшните тайни на Христа Твоего, тъй като живее по заповедите и опази печатен поред ден да получи блаженство на избраните в царството Ти, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Господи Боже на истината, от Твое име и от името на единородния Ти Син и на Святия Твой Дух възлагам ръката си върху рабинята Ти Глория, която се удостоила да прибеде към светото Ти име и да се запази по заслона на крилете Ти. Отстрани от нея старата оная заблуда, изпълни я с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничък си Бог истинен, единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух, дай да постъпва всички Твои заповеди и да пази угодното на Тебе. Защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши я в книгата на живота си, съедини я с оставото на наследието си. Нека се прослави върху нея святото Твое име, името на възлюбения Ти Син, Господа нашего Исуса Христа и животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат над нея и ушите чуят гласа на молбата й. Развесели я в делата на ръцете й и във всичкото й потомство да Те величае през всички дни на живота си. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който се е скрил и загнездил сърцето й. Дух на заблуда, дух на лъжта, дух на идолослужение, на всяко ръстолюбие, дух на лъжа, на всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи я разумна отца на святото стало на Христа Твоего, почетен член на църквата си, със съд осветен, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти, тъй като преживее по заповед, като запази печата по уредени варди дрехата незапетната, да получи блаженство на светите Ти в царството Ти, сега и винаги и во веки веков. Амин. Отричаш ли се от стената, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Кръстниче, отричам се. Хайде, кръстниче. Отричаш ли се от стената, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от стената, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се.
Отрече ли се от стената? Отрече ли се от стената? Отрече ли се от стената? Съединяваш се с Христа? Съединявам се. Съединяваш се с Христа? Съединяваш се с Христа? И вярваш в Него като Бог? И вярваш в Него като Бог? И вярваш в Него като Бог? Вярвам. Айде малко почти тук. Вярвам в един Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Айде готово. Творец на небето и земята, на всичко видим. Кръстница, айде. И в един Господ. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, един народният, който е роден от Отца преди всички векове. Браво. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Роден е сътворен до същност Отца и чрез когото всичко е станало. Който заради наш човеците, заради наш спасение, слезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго и Дева Мария стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдесно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството не ще да има край. И в Духа Святаго Господа животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. В една свята Вселенска апостолска църква изповядаме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Заповядайте на моето место. Душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода чрез силата и действието и слизането на Святия Дух. На Господа да се помолим. Дай, стига. За да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово на тая вода, на Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да дойде върху тая вода очистително действие на Свръхестествената Троица. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Святия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да стане тази, която се кръщава с тая вода, достойна за нетленото царство. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и няма достатъчно думи да разпеем Твоите чудеса. Да се круши по знака на Твоя кръст всяка вражеска сила. Да се круши по знака на Твоя кръст всяка вражеска сила. Да се круши по знака на Твоя кръст всяка вражеска сила. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. И освещава всеки човек, идват на света, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Благословен Бог, който се освещава. И освещава всеки човек, идват на света, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Помазва се Божията рабиня, Глория, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За да слуша Твоята вяра. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Така. Кръстник. Може ли да оставим свещите? Дай ги на нея, да. Така. Дай ги на нея. Айде, взими хавлийката. Така. Това е отделчето, не е хавлийката. О, извинявай се. Няма нищо. А това ли е? Да, това е хавлийката. Сега. Кръстнице, ти мина от другата страна, от срещу мен. Така. Ти ще ми я наведеш малко. Така. Вече съм. Хайде, тук. Дай ръчичка. Кръщава се Божията рабиня Глория. Дай ръчичка. В името на Отца. Амин. Дай, нема. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Дай главичка. Опа, готово. Така. Кръстник, дай. Подсуши. Да, подсуши. Подсуши. Нема. Край. Няма спиране вече. Да ще се овес вече.
Дай да парфюмираме детето, дай. Хайде, ела, я виж. Глория. Глория. Дара Духа Светаго. Не, дай. Хайде, Дара Духа Светаго. Готово. Да се прави по-бързо. Пострига се Божията рабиня Глория. Името на да има него косата, даваш, защото не дава. Амин. Леко. И Светаго Духа. Сви това. Сви. Дай да. Край. Готови. Айде. Ризоне по-радни, светлояйся, Христе Боже. Мир на всички вас и духове Твоему да се чете. И Светото Евангелие от Светого апостола евангелиста Матея. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Да внимаваме! В това време един с тези ученици отидох към Галилея на планината, дето им бе създал Исус. И като видяха поклонението се, а някой се усъмниха и като се приближи Исус, заговори им рече: даде ми се всяка власт на небето и на земята. И тъй, идете, научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето аз с вас при всички ни до свършиха на света. Амин. Три пъти ще обиколим. Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си с името на Господа нашего Исуса Христа, Духа на Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Честито, Бог да благослови, да е жива и здрава. А кръстници, вие пък така да се каже, сте духовните родители, също трябва да се грижите за нейното духовно възпитание. Честито, живи и здрави. Мисля, че правилно се прекръсти, но все пак да ви да кръстите. Така, стрите кръста, така. Браво. Айде, Бог да те благослови. Айде, кръстница. Лече ли долу? Аз не можем от бебето. Ама знаеш право. Добре, Бог да те благослови. Ами това е. Значи една свещичка може да си оставите тук, другата ще си я вземете за вкъщи и ще си палите по празници да гори. Айде. Чао. Айде, готово. А може да ставим и двете? Може. А да може да може. Довиждаме кръстнице, живи и здрави, завидите дете главичката му, че е много кръстина. Всичко добро, весело празник. Чао. Ангалка, къде не е снимка? Ангалка. Добре, шеф е на така. Чакай, бе. Айде. Molina втудева, Браво. паше жена, дете ове, сторолирите.
Лечи орате на перавела ке. Винаги верно те оба, ти ке ме верно. Дай вземела си да слушам. Потегаш малко натам и спираш. Ти си знаеш какво да си. Дева, тери любов, дикав тери милост, карик теча венде, дева, благодари нахто ке ме, кайто дева спаси нямам, рича манкея, сикамам дева, тодро, Este te pira, vinaги верно те ова. Tu che me deva, si camandeva todo gro. Este te pira,